alebo vyňavajte, či taká se pomoči. To složíme. Predpazníte sredstvo. Što tu? Znajte, kako si slučilo. Imah takovo odkrovenie, да започна да говоря за блаженствата и за проклятията. Блаженствата са благословения от Бога. Господ Исус Христос на планината в проповедта казва кои хора са блажени. Неговите думи са благословения за тия хора, които той ги казва като характери. Някой чита, че проповедта на планината е конституцията на Небесното царство или на хилядогодишното царство на Господ Исус Христос тук на земята. Такива хора ще обитават хилядогодишното царство и те ще бъдат нишите духом. Нишите духа. Много хора, даже съм слушал нали, по телевизията, по радиото, там коментатори казват, как може нишите, нищожни дете да са блажени. Блажени са великите. Нишите са блажени пред Бога, защото те се надяват на Бога. Те се надяват на Бога. И затова за вас тук ще прочита пък само ще ги прочета, а след това ще прегледаме пак ония, които са под проклятие и които ще бъдат осъдени за бдеят огнен. Знаете го това, Матея 5 глава, блажени бедните духом, защото тяхно е царството небесно, блажени плачещите, защото те ще се утешат, блажени кротките, защото те ще наследят земята, блажени гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят, някои преводи е справедливост, но то е същото, блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани, блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога, блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии, блажени изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени сте и вие, когато ви хулят и изгонят и казват против вас лъжовно каква е да е лоша дума заради мен. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени и пророците, които бяха преди вас. Защото сърцето на тия човеци е закоравяло и с уши тежко слушат и затворили са очите си, за да не би някои с очи да видят и с уши да чуят и с сърце да разберат, та да се обърнат и да ги изцеря. Вашите пък очи са блажени, защото виждат и ушите ви, задето чуват. А той им рече, а вие за кого ме мислите? Симон Петър отговори, рече, ти си Христос, Синът на живия Бог. Тогава Исус отговори и му рече, блажен си ти, Симоне, син Йонин, защото не плът и кръв ти откри това, а мой Отец, който е на небесата. А кой е он е верен и благоразумен слуга, когато господарът му е поставил над слугите си да им раздава на време храна? Блажен на он е слуга, чието господар, кога дойде, го намери, че постъпва тъй. Истина ви казвам, че той ще го постави на целия си народ. И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Това казва Елисавета, майката на Йоан Кръстител. Защото щом гласът на твоя поздрав достигна до ушите ми, проигра младенецът радостно в утробата ми. И блажена е, която е повярвала, понеже ще се сбъдне казаното и от Господа. Елисавета говори на Дева Мария, че е блажена.
И когато той говореше, това една жена издигна глас от народа и му рече, блажена е отровата, която те е носила и гърдите, от които си сухал. А той рече, да, но блажени са и тия, които слушат Словото Божие и го пазят. Тук искам да ви обърна внимание, че в гръцкия език има една частица «де». Брат Ради може да ни помогне. Тази частица «де» означава за съединение и се казва «и също, но също, още и» се превежда. «И също, но също, още и». И за съжаление, в почти всички протестантски преводи тази частица «де» е изхвърлена. Тази частица «де» е изхвърлена. И се превежда. А той рече, по-блажени са ония, които слушат Словото и го пазят. За да може да бъде елиминирана майката на Исус, че не е блажена. Ема не може, не става. А превода е, нали той казва, да, но и също, но също, още и, така се превежда. Да, блажена е, но още и тия, които слушат Словото Божие и го превежда. Нали, Господ да ги помилва тия човеци, но няма да стане. Защото когато дойде времето и се изпълни времето, ще видят в каква слава се намира майката на Исус. Защо, каква цел го правят, те си знаят. И така нататък. Като чу това един от насядалите с него на трапезата, рече му, блажен е който ще яде хляб в Царството Божие. Вие ме наричате учители Господ и добре казвате, понеже съм такъв. И тъй, ако аз, Господ и учител, ви умих нозете, то и вие сте длъжни да умивате нозете един други му. Една заповед, която ние не изпълнявам. Която не се изпълнява, а тя е заповед от Господ. И вие сте длъжни, задължени сме. Ама как сега в една конференция 20 000, кой ще си мие краката? По принцип трябва да го правим. И ако знаете това, блажени сте, кога го изпълнявате. Значи, когато си мием един други краката, ставаме блажени, получаваме благословение от Бога. Получаваме благословение. Не е само смирението. То е и смирение, нали? За да измиеш краката на брат си или сестра си, ти се смиряваш. Блажен е онзи човек, който търпи изкушение, защото след като бъде изпитан, ще получи венеца на живота, що Господ е обещал на ония, които го обичат. Бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели, мамещи сами себе. Защото който слуша Словото и го не изпълнява, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледало. Погледне се, отмине и веднага забравя какъв е бил. Но който вникне в съвършения закон на свободата и пребъде в него, той бидейки не забравлив слушател, а изпълнител на делото ще бъде блажен в действията си. Защото който обича живота и иска да види добри дни, нека държи езика си от зло и устата си от говорене коварни думи. Нека се отклонява от злото и да прави добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Защото очите на Господа са обърнати към праведните, ушите му към молитвите им, а лицето на Господа е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. Това е 1 Петрово 3 глава. 13, 14 си, и кой ще ви стори зло, ако залягате за добро? Но и да бихте страдали за правда, блаженни сте. А от страх пред тях не се бойте, нито се смущавайте. Възлюбени, не се чудете на огненото изкушение, що се праща вам за изпитание, като на случка странна за вас.
Но доколкото участвате в страданията на Христа, радвайте се, тъй когато ви Неговата слава, да се възрадвате и развеселите. Ако ви корят за име Христово, блаженни сте, защото Духът на славата и Духът Божий почива върху вас. От тяхна страна Той бива хулен, а от ваша прославен. 4 глава, 12, 13, 14 стих, 1 Петро. Никой проче от вас да не страда като убиец, крадец или злосторник или като посегател на чуждо. Но ако страда като християнин, да се не срамува, а да прославя Бога за такава участ. Защото време е да започне съдът от Божия дом. Ако пък почне първом от нас, какъв ли ще е краят на ония, които не се покоряват на Божието Евангелие? И ако праведникът едвам се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се яви. И тъй ония, които страдат по волята на Бога, нека предават Нему, като наверен Създател душите си, правейки добро. 4 глава от първото послание на апостол Петър. Римляни. 4 глава, 6, 7, 8 стих. Тъй Давид нарича блажен оня човек, комуто Бог вменява оправдание без дела по закона, като казва: блажени са ония, чието беззакони са простени и чиите грехове са покрити. Блажен е оня човек, комуто Господ няма да вмени грях. И стигнахме до Откровението. Първи стих. Първа глава, 3 стих. Блажен е оня, който чете, и ония, които слушат думите на пророчеството и пазят писаното в него, защото времето е близо. Блажени сме, ако четеме Откровението. 14 глава, 13 стих. И чух глас от небето да ми казва: напиши, блажени са мъртвите, които умират Господа от сега. Да, казва Духът, нека почиват от трудовете си, делата им вървят заедно с тях. 16 глава, 15 стих. Ето аз ида като крадец, блажен е който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол и да се не виждат срамотите му. 19 глава, 9 стих. Тогава ангелът ми каза: напиши, блаженни са поканените на сватбената вечеря на Агнеца. Казва ми още, тия са истински думи Божи. Блажени свете, който има дял в първото възкресение, над тях втората смърт няма власт. А те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. 22:6. И рече ми, тия думи са верни и истински. Господ Бог на светите пророци изпрати ангела си, за да покаже на своите раби какво трябва да стане наскоро. Ето и да скоро. Блажен е, който пази пророческите думи на тая книга. Блажени са, които изпълняват заповедите му, за да имат право да ядат от дървото на живота и да влязат в града през портите. А отвън са псетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа, горко им. И следва горко на тия, които са описани в Новия Завет. Това ще го четеме, ако ще Господ, следващия път. И така ще ги извадиме и ще ги пръснеме така, защото мислете за тия блаженства. Господ ни е благословил с тия блаженства и ние трябва да се радваме. Сега ще се молиме, тук има една бележка, продължаваме да се молиме за сестра Петя, тя е... А, тук е? Тук е. Али беше вънка. Братя и сестри, предавам поздравите на сестра Здравка от Божурище. Тя ви благославя в Господното име и моли да се застъпим за нея и си
в молитва към Господ Исус Христос. Разнатият и възкръсналият от мъртвите за нашето спасение. Тя не може да спи. Мъчи е безсъние и главоболие, а синът има силни болки в ръцете. Добре, те молим. Как си с гръбнака? Добре ли? Добре, сестра Розалия. Закри си за други нужди. Сестра Иванка, сестра Мария, брат Ради, за всички, които сме тук, да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни даваш тая възможност да събираме в Твоето име Исуса Христе, Сине Божий. Ние вярваме, че Ти си тук посред нас с Твоя Дух. И затова Те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце и прости ни всичко, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, волно и неволно. Помилвай ни, Господи, смили се за нас, помилвай ни, благослови ни и цари ни, премахни всяка болка и всяко страдание, мини от глава на глава, от сърце на сърце, освети ни, очисти ни. Молиме Те сега специално за сестра Петя. Господи, Ти вършиш чудеса, Ти си чудесен, чудесен универсален лекар. И ние Те молиме да стопиш това образование, да й простиш греховете, да й очистиш от всяка наследствена обремененост, да унищожиш всяка клетва, всяко заклинание и да й дадеш пълна победа и пълно изцеление. Благослови, моля Те и дъщеря и Северина, и цария, и цари тялото и Господи, стопи Ти образование по нейното тяло, да изчезнат в името на Исус. Да умре демона на рака, демона на туморите, да изсъхне тоя корен и да се разсипе на прах, а те да бъдат съвършено здрави и царени в раните на Исус. Молиме Те, Господи, да благословиш сестра Здравка от Божурище, не може да спи. Господи, знам, че и сънят е подарък от Тебе и затова Те молиме, подари спокоен и здравословен сън. Молиме Ти за нейния син Жори и цари ръцете му. Благослови и дъщеря Яна и семейството й. Благослови целият дом. Молиме Те за Любомила, развържи, освободи и цари я съвършено. Молиме Те за Владимир и цари го, за Мария, помилвай я. Молиме Те за Криси, за Кристина, съвършено и царене на дух, душа и тяло. Молиме Те за сестра Розалия. Господи, цари, помилвай я, слава да бъде името Ти, милост за брат Николай, промисли за живота му, благослови за бъдещето му, вземи неговата съдба в Твоите ръце. Милост за сестра Цецка, Господи, Цветанка и цари, гръбначния стол, кости, стави, всичко, което има някъде нещо увредено, регенерирай и възстанови го, Господи и цари, слава да бъде името Ти, благодарим и Ти. Милост, Господи, за синовете на Любомила, Господи, благослови и помилвай сестра Александра, на сестра Богина дъщеряй, и цария съвършено, и помилвай я. Господи, Ти знаеш, ето три или четири сестри си обадиха, че имат проблеми с синовете и дъщерите си. Моля Те за особена милост към тия хора. Помилвай ги, докосни ги, благослови ги тия синове и дъщери. Алелуя! Чуй молитвите на бащите им, чуй молитвите на майките им, на родителите им.
привлечи ги там, където се изобличи ги, ако са в греха. Да се спестят, да се опомнят, да се върнат. Милост за сестра Елия, изцери щитовидната жлеза. Милост за сестра Йоана, също изцери щитовидната жлеза. Помилвай я, Господи! Господи, милост и за сестра Боримира и цари нея, съвършено здраве и дай, съвършен мир за Ценка и цари майка й. Господи, помилвай Фико, зетът на сестра Ваня. Благослови дъщерите и зетовите. Милост за брат Панталей, милост за Христо. Пази го, Господи, и помагай. И те молиме сега за всички Твои люди. За всички младежи, Господи, които ще кандидатстват в университета, помилвай ги, благослови ги ония, които се надяват на Тебе, уповават на Тебе. Помагай им, Господи, защото имаме нужда от такива управници, от такива вишисти, които да се надяват на Теб. Особено те молиме за сестра Иванка, която е между нас, Господи, и брата Ради от Гърция. Милост, милост за сестра Иванка. И цари стомаха й, и цари очите й, и цари ръцете й. Господи, помилвай я. Сине Давидов, смилни се й и помилвай я и благослови я, сине Давидов. Слава да бъде на името тъй, благослови синовете й, брат Ради и брат му, там където е брат му. Бъди с Него. Молиме Те, Господи, за всички наши сънародници, пръснати по целия свят. Молиме Те за сестра Хавина в Лондон. Уволнили са я, съкратили са я. Господи, направи така, че да си намери подходяща за нея работа. Благослови баща и също да си намери. Не знам дали той работи. Помилвай майка й. Молиме Те за всички наши брати и сестри, за брат Тимчо, за съвършено изцеление. Господи, аз съм уверен от това откровение, което получих за себе си, че това са атаки срещу брат Тимчо и затова те моля. Тия демони, които ги пращат магиосниците, да бъдат съкрушени от силата и огъня на Святия Божий Дух. И Той съвършено да бъде изцерен, за да се прослави името Ти в Неговия живот. Ти знаеш истината, Господи, и затова те моля да съсипеш делата на магиосниците. Ето, прочетахме горко им на магиосниците, защото ги чака огненото езеро, ако продължават със същата ревност да вредят на Твоя народ. Молиме Те за България. Благослови страната ни и води народа ни към спасително покаяние. Помогни на свещеници, пастири, проповедници да говорят истината в Божието име, да проповядват истината, за да ги докосва истината и народа ни да се обръща и да се кае, за да наследи Божиите благословения. Помири управниците да не се препират, да не доказват кой прав, кой крив, защото всички сме криви, но да се постараят да мислят за доброто на този народ и да не разделят народа. Господи, вразуми ги. Молиме Те, Господи, за най-възрастните, които не могат да се справят, които им е трудно, но Те молим и за най-маничките, за децата на България. Опази ги от изкушенията, опази младежите. Господи, съжаляваме, че България на първо место, може би в света, на тютюно пушене. 10-11 годишни момчета и момичета са заразени от този порок. Милост за България! И ние вярваме, Господи, че това няма да стане без вероучение и затова те молим и викаме към Тебе, Твореце, Господар на Вселената,
вразуми българските управници да разберат, че е необходимо вероучение в училищата, за да се учат децата на мъдрост, на ум и разум. Не само да знаят, но да бъдат и благословени, да бъдат блажени, а не прокълнати учени. Молим те, Господи, да благословиш ония, които верно проповядва Словото Божие. Господи, изповядам, че съм обезпокоен за това, което виждам, за това, което става в България по евангелските църкви, пастирки, нагласени, нарисувани, такива, каквито не трябва да бъдат и се стараят и вкарват света и модата на света в църквата. Моля те всички, които правят това, да бъдат изобличавани, разкривани делата. Издигни мъже и жени, които с страх и трепет проповядват Божието Слово. Господи, ако е дошло времето, чакаме отговор от Тебе, Души Святи. Ето Ти казваш, ще дойде време, когато ще кажеш: излезте от нея, люди мои, защото се напълни с всякакъв нечист дух. Излезте от нея, люди мои. Молим Те, Господи, директно да ръководи църквата си. Молим Те да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да ни утешиш, да ни спасиш. Халилуя! Сила дай на Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Молим Те за брат Юли от Благоевград, молим Те за брат Сашо и неговата годеница от Горна Оряховица, молим Те за брат Станко и семейството му и за съпругата му и цели крака и помилвай я, Господи. Молим Те за сестра Мария и цели десни крак. Молим Те за сестра Теменушка и дъщеря й. Петя, доведи Петя до спасително покаяние. Доведи я да се смири пред Теб, за да получи и изцеление. Благодариме Ти, Господи, за това, че Ти изцери Елвира от Добрич, болна от мултиплена склероза. И сега тя е здрава и тича, играе гимнастика и слави Бога. Господи, благодариме Ти за нейното изцерение. Благослови съпруга й, благослови двете дечица. Господи, молим Те за сестра Петя от Добрич, молим Те за всички брати и сестри в Добрич, молим Те за всички уния в Пазарджик, за Таня в Пазарджик, за Митко Царски Пазарджик. Молим Те за братата и сестрите в Пловдив, молим Те за Любо, който сега наскоро повярва и българо Мухамедан и се е хванал здраво за Евангелието, укрепи вярата му, утвърди го вярата. Господи, помилувай Твоя народ, благослови всички уния, които Те търсят, всички наши брати и сестри, и помогни ни да живеем и да търсим Твоя мир, и да търсим Твоите благословения, и да живеем като родственици, и да се обичаме като родственици. Господи, моля Те да опазиш това място, това събрание, от лъжливи пророчества, от фалшиви откровения. Господи, опази страната ни от лъже пророци, лъже учители, еретици. Опази, Господи, църквата си. Знам, че ще я опазиш, и затова Ти благодариме, но Те молиме, побързай, изобличи еретиците. Изобличавай ги да се посрамят и да не погинат душите им. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти сега всички заедно, желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да си святи Твоето име, да дойде Твоето царство,
да баде Твојата воља, както на небето, така и на земјата. Хлябот наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни долговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез Духа всичко е станало. И който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светия и Дева Мария и стана човек и бе радостен за нас при Господня живота и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му нещо има край. И Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе, да бъдат осветени от Твоето невидимо присъствие, Духе Святи, в името на Исус. Освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата, в името на Отца, Сина и Святия Дух, заповядваме всички болести, зли и нечисти духове, да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете им, да напуснат домовете им и да отидат там, където Ти, Господи, си им определил място. Амин! Така, може да седнете, да не забравя другата събота, Господна трапеза. Знаете, че при нас е така, ние вярваме, че заедно с хляба ядем тялото на Исус, заедно с виното пиеме кръвта на Господ Исус Христос. Който яде моята плът, има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. Който не иска да яде, си е негов проблем. Защото такива проповедници ми казват, това не е тялото на Исус, това не е кръвта. Ние обаче вярваме, че и тялото, и кръвта е Исус. Така, ако има, искам нещо да ви кажа. Преди два дена, проче, майде да седна с ваше разрешение, дали може? Легнах си вечерта и както си лежех така, усетих тука, на капачката, на това коляно, един страхотен натиск отгоре. Все едно ми служиха тук 100 кг на капачката. Натиск!
момента, когато усетих този натиск, само казах, си, усещам натиск върху капачката на левия крак. И изведнъж този натиск се изтече, някак си изчезна. Изчезна. И си спомних, преди много години, на нашите събрания идваше една жена, която ставаше на средата на църквата, тогава събирахме Първа евангелска, и казваше: виждам стол, виждам това, виждам, жената виждаше видение. Но един ден аз се усъмних в нея. Ние се молехме, там се молехме понякога на колене. И като се молехме за един болен човек, тя отиде настрани там до печката и коленичи и започна да се моли, аз отидох зад нея да я чуя как се моли. И когато ние се молим и цели този човек, тя кълнеше и викаше: да умре този човек, да умре този човек. Събранието свърши и тя застана на пътеката да си каже виденията. И аз казвам: добре, ще си кажеш виденията, но преди да кажеш виденията, искам да те попитам нещо Божие. Той ме внимава и да не излъжи. Ти занимаваш ли се с магиосници? И тя като побегна по пътеката, из вратата и чел. След известно време отидах на църквата Бачо Киров и видях преди службата, че тя е количена пред амбона, и пастир Милчо Тотев е положил ръце върху нея и се моли за нея. И аз отидах при него и му казах: брат Милчо, ти знаеш ли, че тази жена е магиосник? И тя оттам през вратата по пътя и изчезна. Тази жена е дала къщата си за църква в село Мирко. Дала е къщата си за 50-та църква и там ходеше брат Диро Желев. Един ден аз съм си на село и идва нейният племенник Васко и казва: бехме на молитва и Лена ми, Мария се казваше, викаха и Белата Мария, имаше видение, че ти брат Петре си чупил крака и да взема едно чувалче гипс, защото трябвало да ти гипсират кръка в долно камарци, па немало в камарци гипс. И той носи гипс. И вика: махи се от тук с твоя гипс. А той го служи на прага, на входната врата на прага. Махай този гипс от тук. Той не се използва такъв гипс. Обаче аз отивам до София, като се върнеш си го взема. Но аз го ритнах с левия крак. И като ритнах гипса с левия крак за друга страна, да го сложа там долу, да го ботна до стената, той си отиде. Но като се качих във влака, страшно ми заболе левия крак в глезена и болката върви нагоре. Все едно ми режат крака. Страхотна болка. И върви нагоре, нагоре, нагоре и аз станах във влака, върта си, крака, дика ми, изкачил ли го, чупих ли го, какво направи. И изведнъж ми мина мисълта, че съм ритнал чувалчето с гипс. Изправих се във влака, посочих крака си и казах: магиоснически душе, веднага да напуснеш крака ми в името на Исус. И стече по същия начин, като оная вечер. Разбирате ли какво ви говоря? Срещу мене пращат магиоснически духове. Да. Нема да успеят. Върнах се от София на село, вземах гипса, занесох го в реката, фърли го в един вир и казах: дяволе, да си пазиш гипса там. Магиоснически души. След няколко дни ми се обадиха от Мирково, жена, тя е казала там в църквата: сега ще видите какво ще го направи това Петър Велев. Сега ще го разнища. У
Обадиха ми се от Мирко и казах, сестра Мария ослепя и почина. Казвам го, да знаят тия, които ми ги пращат сега, да ми натискат голямото, че ще се случи същото с тях. Няма да стане. Магьосници, прочетете си там последната глава от Откровение. Ще горите в огнено езеро. Вие, които се занимавате с такива работи, които и да сте. Какво казва писанието за магьосниците? Да се покаят. Магьосниците донесаха книгите си и ги изгориха в краката на апостолите. И намериха, че са 500 ли беше там, 1000 или 5000 драхми, което означава 12500 сребърни. 12500 сребърника за 30 сребърника Юда предаде Исус и тия сребърника купиха една нива. Те дадоха тия книги, изгориха ги, а днеска, мили сестрички, отиваме по домовете при болни хора, вътре в библиотеката, сатанинска литература, Ванга, Дънов, не знам какви, астрология, този Дан Браун, не дават да се говори. Отидахме в Доброславци, две дечица, болни, нападат ги духове. Имате ли книгите на Дан Браун? Имаме 30 и колко? 35 лева ли? Струвала, 35 лева. Сестро, дай тази книга, за да може Господ да освободи дечица. Едното дете е на 7 години, другото на 12. Момчето на 7, момичето на 12. Да ви я дам, за да я продадете. Нема да я продадем, пред теб ще я накъсаме и ще изгориме. Фърли тази книга, детето, нема да ви я дам. Танах ми си отидах. И тия деца ми се обаждат по телефона. Момиченцето, Чичо Петре, моли си за нас, не можем да спим едно още време. И понеже Здравка не може да спи, много пъти сме и казвали, огледай си къща. Тя е била бивша библиотека. И когато ние говорихме за тия книги на времето, преди 3-4-5 години, тя казва, нямам такива убеждения за книги. Нямам такива убеждения. Разберете ме. Нали? Познавате норчето, идваше тук между нас. И аз се виждам в гръб, държи един портрет. Имаше проблеми. Докато не изсвърли портрета на този тиран, не мога да изцеля. Той тиран е там. Разбирате ли? Не може. От друга страна, аз ви казах миналия път, че не мога да го съда Сталин, защото пак Сталин 22-а година е криминализирал разводите и абортите. Нещо, което не се е казвало и не се е казвано, прочетах там в една книга на една монахина, защото нали, той е казал да се запази клетката на обществото. Съветският съюз се старал на първо место по аборти, по разводи и знаете на къде върви света по този въпрос. Така че е направил нещо добро за съветският съюз. Но Господ го нарича тирани. И ако имате такива портрети, но тази нощ това говоря, за да ви, да ви кажа, Боже, Святия Дух ме води натам да се сета за тия портрети. Тази нощ сънувах, че съм до една река и там до реката има захвърлени много портрети и икони на апостол Петър и Павел. И до брега стои един старец и казва, не могат да си представят колко страшен грях вършат тия, които изсвърлят образите на Господ Исус
и на апостолите и на светиите. Не могат да си представят какъв голем грях вършат. Казвам го, направете си сметка. Ако сте го правили, защото тя ми се обади вчера, тая, Галина. Галя. И аз си казвам, Галя, казали се да събереш всички портрети, такива икони, картички с образите на Исус, на Дева Мария, да ги фърлиш кофта за боклук и ти си ги изфърли. От тогава имаш проблем. Не от това. Аз съм сигурна, че не от това. Е, щом не от това, спасявай се. Спасявай се. И викам, и не ме търси. Една сестра в младост 3. Мъжа е болен, сина е болен, тя е болна. Отидахме, молихме се и Господ откри там в молитвата. Извалила е образи и портрети на Господ Исус Христос на светии. Очистила е домата и ги фрали в кофата за боклук. И тя казва, аз съм убедена, че това са идоли. И щом си убедена и Господ казва, че трябва да се покаеш, вместо да се покаеш, викам, дай ми портретите. Имаш ли албум? Имам. На баща ти и майка ти. Дай да ги свърлим в кофта или в туалетната. Защото има и такива, които ги фърлят в туалетни. Да. От ревност, нали, за истина. Отидахме си. Мъжа и почина, сина и си самоби. Може ли да дойда да се молим? Може, ама няма да има резултат. Ти трябва да се покажеш. Какво е твоето отношение? Защо е такова отношение? Презрение. Презрение към образа на Исус и образите на свети. Това са идоли. Кой ви каза, че са идоли? Какво значи идол? Идол – нещо, което измества Бога. Ама те се кланят на иконите. Кой се кланят на иконите? Те се молят на иконите. Мара Вирчева, брат Петре, молят се и казват на Вирчев баба. Господи, благодаря ти, че не сме като православните и като католиците да се кланаме на немите идоли. И чува Божия глас, Святия Дух и говори. Вие сте идолопоклонници. Вие сте идолопоклонници. Господи, не е верно, ние не сме идолопоклонници. Ние нямаме нито статуи, нито икони, нито портрети, нито картини. Вие сте идолопоклонници. Вашите устави и вашите доктрини, с които изопачихте словото ми, са вашите идоли. И сега чувам, нали, устава на тая църква изисква това и това. Устава на оная църква, извинявайте, но бех на една църква, няма да казвам, по-миналата неделя, и казват символа на вярата. На половината са го съкратили и са го изфърлили половината. Е, какъв е това символ на вярата? За една дума, Свети Василий Велики, управител Модест му казва, ако не махнеш от символа на вярата единосъщен, утре си мъртъв. На парчета да ме нарежеш, няма да го махна. Една дума от символа на вярата няма да махна. Как се осмеляват тия хора? Половината символ са го махнали. Защо? Защото не им харесва. И какво не им харесва? Какво не им харесва? И затова отговарям сега и на един брат, който ми пише, нали, брате, съжалявам, че го казвам, няма да ти казвам името, но постоянно за тия анатеми. Разберете ме, събрали са се на Вселенски събор, епископи от целия свят. И са казали, разглеждали са учението на Нестории, учението на Еликой. И той учи, нали, че майката на Исус не може да се нарича Богородица, а трябва да се казва Христородица. Или защото тя не е родила Бога. Тя е родила човека Исус, но не е родила Бога Исус.
А Исус може ли да го разделим на две парчета? Може и на две да го разделим. Кого е родил? Родила Божия син. Това е истината. Тя не е Божия майка. Не е Божия, ама Исус Бог ли е? Бог е. Разбирате ли какво става? И сега, гледах едно предаване по българска християнска телевизия, където десетина известни пастири в цяла България, евангелски, са се наредили и жени, съжалявам, сестрички, без покривала, с толкова големи обици, като магарски подкови тука на ушите, нарисувани, начервени, с толкови токчета, под джинси, нали, полагат ръце върху пастирите и се молят. Е това го показват по телевизията. Какво е това? Отстъпление. Станислав обвинява сестра Ванича била Изавел. Тя ли е Изавел? Коя е Изавел? Е това е Изавел. Начервосана, нагласена, без покривала. Свети Иоанн Златоуст пише в тълкованието на Евангелие от Матея. Жена нахална, безсрамна, без покривало, става в църквата и единственото й желание е да говори с тайната мисъл да унижи девството на Божията майка. Нейното желание е да унижи девството и смирението на Божията майка. Такива ли трябва да бъдат жените? Нали? Питам ви, помислете. Нали? Казвам. Сара, Рахил, Лия, Ана, майката на Самуил, Ана, майката на Дева Мария. Жените, които следваха Исус от Галилея. Вие представяте ли си ги такива? С презрамки, на токчета такива, под джинси, тук разгърдани, гърба им такова и благославят пастир. Вие моли да си ги представите те. Немат нищо общо с тия святи жени. Не мога да ги признаят за пастир. Никакви пастирки. Това е Изавел. Това е новата, модерната църква Изавел. Супер църквата. Е тая супер църква вече се изявява. Тя се изявява. Тя се изявява. Една такава пастирка говори по същата телевизия и Белев ти казва: браво на теб, ти зараза всичко заради Господа. Да, и мъжа е при мен. И казва: вярно е, зараза мен, зараза сина ми, зараза, тя не знае, че има внук. Тя заради Господа. Заради Господа. Такива ли трябва да бъдеш? Заразваш мъжът си и децата и тръгваш с някой ветрогол там. Трябва да ги говорим и тия неща и естествено е, че ще ми пращат магиостнически духове да ме тормозат нощно време, да мога спокойно да спа. Но ще трябва да говорим истината. Некой трябва да стане и да каже истината. Отстъпление! Отстъпление от истината. Много пъти сме говорили тук. Пазете се от лъжливите религии от изток. Пазете се от лъжливите учения от запад. От лъжливите учения от запад. Ние си мислим, брат Цирил казва, миличките те са се заблудили и не знаят, че майката на Исус не е родила други деца. Обаче, сестра Северина ще ви каже там за тая много добра проповедничка в Пазарджик. Тя е родила 5 дъщери и 5 синове. Жено, ще гориш в ада. Кво искаш да кажеш? Че съм еретичка? Еретичка си. Еретичка си. Ако се е заблудила, добре. Ма да се опомни, да се огледа, да прочете. Тая ересия имало, брат
Тодор ще ви каже по времето на истории. Тук само повтарят отново ересите. Кой ги повтарят? Кой? Знаете ли кой? Франк масоните. Мразят Йоан Златоуст. Защото Йоан Златоуст казал, всички ереси имат един адрес. Излизат от синагогите. От синагогите излизат ереси. Йоан Златоуст мрази евреите. Той га, не ги мраза, много ги обичам. Как ще мраза евреите ми? Ами Исус е еврей, не ми Дева Мария еврейка, ами апостолите са евреи, как ще мразим евреите? Как ще мразим евреите? Обичаме еврейския народ. Обаче трябва да кажем истина. И аз искам да ви кажа, независимо от последствията. Преди много години сънувах сън. Масоните от художествената академия те осъдиха на смърт. Имаше един пастир, Атанас Кремелиев. И Господ ми говори, Атанас Кремелиев е бил председател на масонската ложа в София. Той, чрез масоните, ще се опита да те убие. Внимавай! Сънувах друг сън, че се намирам в една евангелска църква, скрит на балкона. Има съвещание отпред. И те казват, ако ликвидирате Петър Велев, по начина по който ние ви казваме, и взривите Чернобил, ще получите по 1 милион долара. Това съм го чул на съд. Чувате ли кой е взривил Чернобил? 5 милиона души са загинали в Чернобил. Никой не го казва. Обаче това е положение. Но не само човеци, мъже, там работници в Чернобил. Дечица, малки деца в Украина, болни от рак. Деца в България, болни от рак, това е от Чернобил. Това е от Чернобил. Трябва да се знае истината. Да знаят, да се събудят, да чуят. Викат ме да се молим за един... Казвал съм и го пак го повтарям. Долу казвам. Тежко атлет от националния отбор, штангист, шампион, национален отбор, дигане на штанги. И аз се моля за него, болен от левкемия, живее срещу операта, живее. И когато се молех, чух Святия Дух да ми казва, вярвам, че е от Святия Дух. Няма да бъде изцелен. Родителите са франкмасони. Ако не напуснат ложата, детето им ще умре. И аз им казах и те, ами вярно е. Ама нали Бог е милостив? Еми добре, ама момчето им си зами. Отивам в Кюстендил. Едно жена се е парализирала. Молим и си за нея и питам мъжа ѝ. Да не ви, член ли си на партията? Не. А на масонската лоза. Никой не има право да говори за масоните, ако не е член на масонската лоза. Никой! Съжалявам, Бойко, съжалявам. Няма да бъде изцелена жена. Отиваме си, тръгвам. Как така? Няма ли да се молите? Няма смисъл. Господ ми каза на мен, масони не изцеляват. Винови се за проливането на реки от човешка кръв. Понеже, нека ме чуят, защото много младежи залитат сега по Стара Загора, в Русе, в Благоевград, младежки, комсомолски, масонски организации. Спасявайте се, бягайте от тия организации. Ето, казвам ви, те ще възцарят личността Антихрист. Те ще го възцарят. Нема да го възцари Путин. Не се заблуждавай. Няма да го възцари и Тръм и друг. Те ще го възцарят. Затова, ако сте се заплели с тия организации, спасявайте. Предупредете синовете си. Предупредете децата си. Влезне ли вътре, поклонил се на Антихрист. Той трябва да работи. Има един писател, евангелизатор, Гари К.
Ка, се казва. Той казва, Антихрист ще бъде издигнат от Комунистическата партия и от масонството. Левата ръка на Антихриста се казва комунизъм, социализъм, марксизъм, комунизъм. Десната ръка се казва масонство, окултизъм, астрология, гадателство и така, магиосничество и така нататък. И затова бягайте от едната ръка на Антихриста, стойте на страна и от другата. Четете си Божието Слово, изпълнявайте си Божието Слово, а какво ще правите с мен и с такива като мен? Горко им, крайна сметка. Защо? Защото не могат да победат, надвият портите адо. Няма да могат да надвият портите адо. Исус ще дойде и ще стане това, което Той говори. Откровение казва, че една трета от населението на земята ще бъде изтребено. Една трета от населението ще бъде изтребено от язвите, като коронавирус. Коронавирус е от тех. Не знам колко милиона вече са заразени и колко загинали. Ще дойдат още такива шамари. И когато загине една трета от човечеството, пише в Откровение. Но те не се покаяха нито за кражбите си, нито за лъжите си, нито за блудствата си, нито за разврата си. Не се покаяха. И тогава ще се изпълни това, което говори друг един пророк в Стария Завет. Две трети от населението на земята ще бъде унищожено. Една трета ще остане и тая една трета ще я прекарам през огън, казва Господ. През огън тая трета ще я, за да я очиста като златото и за да ми бъдат синове и дъщери и аз да им бъда Бог и те да знаят, че са мои деца. Това идва върху цялата вселена. Това идва. Виждате го. Една сестра преди два месеца сънува сън. Е, тия коронавирус, дето ги кърмите, ги сънуват с едни такива, надплиска отгоре, грамадна, пада и каца на там на дали има площад пред плиска, там пада. Това беше преди два месеца, когато казва край с коронавируса, край. Ще има втора вълна. Може да има и трета вълна. Затова спазвайте дисциплината. Слагайте си маските. Когато ходите там по магазини, там не дейте да подценявате. Вижте какво станаха. Трима пастири са умрели. От героизъм. От баба и тлък. Нас не ни интересува. Коронавирус. Еми, какво да правим с тия пастири? И като са отишли, са заразили други. Вижте какво става с Григор Димитров се. Обвинял го бащата на Джокович, че е заразил сина му, заразил е него, заразил и жена му. Целото семейство Григор Димитров ги е заразил. Що той е герой? И сега кой ще отговаря? И аз го повтарям това. Повтарям това, той е сън. Намирам се в съдебна зала. И съдат трима души. Съдята ги съди и казва, ще бъдат осъдени за самоубийство, за това, че не са се пазили. И се обръща към мен и ми казва, предупреди ония, които не се пазят и казват и учат хората да не се пазят, когато някой ги послушат и загинат, ще бъдат съдени като самоубийци. А тия, които са ги научили да не се пазят, ще бъдат съдени като подбудители на самоубийство. Затова не дейте говори неща, които не дейте, разберете ли. Бог не обича самонадеяните хора. Бог не обича, пише Библията. Горделивия мерзост и пред човеци, и пред Бога. Това е гордост. Мен не ме интересува. Теб не те интересува, ма трябва да пазиш другите. Ти ако искаш
Загивай, твоя си работа. Пази и другите. Не е играчка, разберете. Това е измислено, това не е верно. Това, нали? Защо? Защото така говореха братушките. Че няма такова нещо. И сега на кое место са? На трето. С най-много болни от коронавирус след бразилците. А защо бразилците са първи? Самбата. Нали сте гледали? Голи по улиците вилнеят. Това угодно ли е на Бог? Това угодно ли? 2 милиона гей парад. 2 милиона... 2 милиона гей парад. И кой е това? Какво е това? Содом и Гомор. Господ нищо няма да ни направи. Е, няма, ама ето. Сега 3 пастири са си заминали. Вечна им памет. Дай Боже да са при Бога. Но аз сънувах сън. Нали, аз ви го казах. Сънувам сън, че виждам едно стадо кози, черни кози. И питам, какво е това там? И козара вика, Кюстендил. Кюстендил. Кои са козите? Непокорните. И какво става в Кюстендил? Какво става в Кюстендил? Вчера не знам, казаха, 23 или 24, колко са. Ами не може, не може. Затова спазвайте правилата за движение. На мене ми казва Господ, внимавай, спазвай правилата за движение по пътища. Всяко нарушение на правилата е беззаконие. Той е брат Румен в Зърчето. Абе, какъв мирен договор си писал, бе? Правилата за движение. Ама ти така ли караш? На червено минава. Ама разбира се, че трябва да ги спасаме, хора. Кой казал онзи ден, че бил в Германия и като му казали, че ако мине на червено 500 евро и ви да видиш как си спазва хика правилата. Иначе през нощта червено, зелено, той си минава. Спазвайте правилата за движение. Спазвайте правилата, които ни се налагат, за да можем да не заразяваме други хора. Самият аз, опазил ме Господ, ако съм болен, да пръсна и да зараза други хора. Али ще отговарям. Добре. Има ли някакво откровение по време на молитва? Обаче искам да ви предупредя, че някои братя са ми дали техни откровения от 12-та, 13-та, 14-та година, които не са се изпълнили. Затова внимавайте, ако наистина имате видение или откровение, казвайте, не дейте да казвате ваши предположения. Защото лека по лека ще ви подхлъзне лукавия и вие ще си мислите, че ви говори Святия Дух. И аз съм свидетел на хора, които се подхлъзнаха, големи пророци, големи пророци, брат Жонго, брат Стефан и други братя, които ги подплъзна дявола, лека по лека почнаха да говорят и сме свидетели на поражение и на порази. Молят се за брат Георги, се молим един в нашата махла. Бог ти казва да не ходиш на лекар. Бог ти казва да не ходиш на лекар. И изведнъж се обръща пророка към мен и вика, на тебе Господ ти е казал нещо за мен. Вие разбирате ли, че той си има дар? Викам, да, каза ми. Кажи какво е. Не е заказване. Излезме в коридора. Не, кажи го тук пред хора. Изневерил си на жена си, от тогава те води лъжлив дух. Щеха да ме набият, като скочиха. Ти, какво говориш? Ти знаеш, той е най-големия пророк в България. Той каза така. Тихо. Вярно. Вярно. Вършиш греха, дявола идва и ти си въобразяваш, че Святия Дух ти говори. И какво стана с брат Георги? Той каза да не търси лекар. И след 2 дена брат Георги умря от пука на апандисит. Ако беха извикали бърза помощ, щяха да му режат апандисита да си жив човек. Разбирате ли какво става? А той наистина има много силни пророчества.
Внимавайте, ако имате видение, казвайте, виждам стол, виждам едикво си. Но не дайте да коментирате и да кажете вашето мнение, че това ще стане. Нали? Че това ще стане. Защото ви казвам, чета сега едни такива пророчества, които са казани преди 3-4 години, 12-та, 13-та, 14-та година и не са се изпълнили. А е точно обратното се е случило. За това, каквото виждате, казвате, но не дейте прибави от себе си. Казвай, брат ми, извинайте, че пак ще седна много. Сестра Петя. Сестра Петя, слушай. Това съм дърче, дето го видях преди време. Един кръст го разсече на некои плече. Кръст не е добро кръста, кръста е страдание. Разсече съндъчето, кръста. Кръста го разсече. Кръста разсече съндъчето на парчета. На парчета. Северина ли се казва? Северина, да, дъщеря. Старец пише с паче перо. Представя така Паисий, обаче имам... Паисий. Да, обаче имам внушение, че това е св. Йоан Богослов. Това е вече като внушение, не е... А, като внушение. Това виждам, че се пише. Да чете. Свети Йоан Богослов, Откровението. Посланията на апостол Йоан. За братин Чопол ще ти кажа. За България се моли за покаяние и се моли веднага след това за свещеница. Да говорят истината. А истината това, че не е вирус, ти каза, че е язва, а в второто писо уточнява, че е мор. И като Господ говори язва, мор, показва и пътищата, които трябва да вземат човече, да се излезе от този път. А те са... Покаяние, това е път. Това е. В 7.14 пише. Смират себе си. Помолят, потърсят лицето ми, отвърнат се от нечестивите са друга правят, пише лошите си пътища. Тогава ще погледа от тебе, ще проста греха и ще изцели земята. Просто свещеници на всеки аз ги чета. Вируса, пандемия. Пишете, че е морбе, хора. Библейски. Но това си е... Пандемия, ама колко хора са... Аз нямам информация, не следа статистиката, колко народ е измрял. Не им верно, брате, те какво пише това, не им верно. Факт е, че го има. И няма лекарство за него. И затова... Е, защо няма лекарство? Защо Господ така е? Защото е мор. При мора няма лекарство. Не иска да има лекарство. Народ, че удъмре народа. Един управник там от Залебия народа умира. Нали, казах близък човек на този управник. И той ще е па да мре. Е па да мре. Това народ. Ама Господ чува. Господ чува. Той е като клетка. Знаете ли, там има един случай, дето ангела каза на... Бог каза на един ангел. Отбележи всички, които скърбят за Израел, за това падение на Израел, за греха на Израел, които скърбят, отпечатай. И той ги отпечати, мина из Йерусалим и ги отпечати. И след това Господ каза на ангела, започвай да ги изтребваш, като почнеш от свещениците и управниците. Започвай да изтребваш тия, които не ги е грижа, че Израел загива. Не ги е грижа, че народа пропада. Не ги е грижа. Но Господ го вижда това. И затова ние трябва да се молим за този народ, който и ще да е, какъвто и ще да е, Господи, дай му шанс да се покая. Ние сме свидетели, ето ние говорим и за комунисти, тук дойде Крум, комунист, две партийни книжки, едната на БСП, едната на БКП. Накъса ги, фърли ги, копата за буклук и Паркинсона изчезна. И дойде тук и вика, не ме ли познаваш? А Крумете ли си? Аз съм. Нема Паркинсон. Нема Паркинсон. Какво значи покаяние? Промяна. Промяна. Нали знаете? На еврейски какво значи думата
промяна. Метаноя. Какво беше? На еврейски. Метаноя. Кръгом. Това значи покаяне. Кръгом, аз съм го слушал от брат Русинов. Застава така и казва: покаяне, кръгом! И се обръща на другата. Това е покаяне. Кръгом, обръща се от това състояние, което си в момента и тръгваш в Божия път. Тръгваш в пътя на вярата. И тогава нещата се променят. Добре, казвай, брат, ти ще го там. Сега, аз за вероучението първо ще едно пояснение искам да дам, защото чувам два-три пъти това нещо и се казва, че аз имам нещо против управниците и затова такива видения откровения давам, което ме е страх и за тях, и за мене си. Аз нямам нищо против управници, защото те са поставени от Бога. Аз имам против тях и е начин на антихристко управление. Това е положението и ако имам сила, ги изобличавам. Това. И сега чувам от скрити и открити, от скрити и открити антихристи не може да се въведе. Това чувам, това казвам. Открити и скрити антихристи не може да се въведе вероучение. Защото ето палят свещи, ама те са си антихристи. Е, да, те си палят свещи, ама трябва да им кажем. Ема аз им го пиша в там, ама какво да чете? Православните атеисти, че няма да им мине номер. Православни атеисти. Вижте тия православни. Няма такива. Атеист какво означава? Без Бог. Православен безбожник. Това е. Нали чувам и по телевизия. Аз съм православен атеист. Означава, че той е православен безбожник. Интересно, че в компютърната енциклопедия се казва Wikipedia, една от енциклопедиите пише, примерно за Марк ли беше, или това за Лен, или не помня, май за кой пише, религия, атеист. А не сме да описат това за религия. Ама това са го написали. Религия безбожник. Да. Сега, миналия път, сега си спомням едно, то беше не толкова като видение, като внушение беше, когато те ги споменят тия трима пастири от Перушица не бяха. То е само стихове. Това са от Евангелие Свети Йоанна Богослова за тия трима. Господ Исус Христос говори: моите овце слушат гласът ми. И аз ги познавам и те ме следват. И никой не може да ги грабне от ръката ми. Отец ми, който ми ги даде, е по-голям от всички. И никой не може да ги грабне от ръката на отца. Мисля, че точно така пише брат Петрец. Постарал съм се да го запомня, защото ми хареса това нещо. Значи аз трябва да бъда овца, колко да ми струва, че да ми е обидно за света, че ме наричат овчо, трябва да бъда овца, за да бъда с Господ Исус Христос следен. Може би те, може би това непослушание не са... Но дай Боже, дали Господ да е показано. Това е, миналия път го забравих да го кажа. И за съпругата на брат Станко чух една дума, ама ще я кажа. Коровратия. Брат Станко от... От... Духница. Панчо казвам. За Петя и за дъщеря й от Пазарджик. Значи виждам една катюша, ама само стои катюшата. Готова ли е да стреляме, но... Какво виждаш, Панчо? Катюша! Катюша, военен автомобил, който стреля снаряди. Но само стои, нищо не прави. Така, за Може би трябва, а се прилагат молитви. Тия катюши означават атака срещу противника. Да, би трябвало. За Христина. Христина. Виждам бяла чашка с чинийка вътре пълна с кафе. Кафена чашка. Пълна с кафе. Това е видно. Обичаш ти кафе? Да. За Цветанка на Николай и майка му виждам една прегърбена баба, такава с забратка, се подпира на едно бастунче и върви бавно.
дълбока старост ще поживееш. Николай казва добре. Много дълбоко. За родителите, които имат проблеми с децата си, благославяйте децата си. Не ги кълнете, дори да бъркат, кажете, синко, дъще, тук бъркаш, ама да си жива и здрава, ще се оправиш. Не крийте престъпленията им, обаче не ги кълнете. За Иванка, ако повярва, че ще се изцери, да извика към Господа и да стане от количката. Може да стане, нали? Не може. Еми, тук видяхме тая, коя беше сестра с патерицата, която стана? Антуанета. Антуанета ли беше? Хвърли патерица. По повод на всички тези неща, които служват и с коронавируса, а и един мой близък пастир е имал още преди 2 години самовидение, че ще има пресяване. И наскоро стана въпрос, че това пресяване е започнало. И ще го има. Ето, 10 пастири се заразиха. 3 загинаха, 7 са още живи. Ще останат ли, Бог знае. Така че внимавайте какво става, наистина. За Петя на Жоро. Пътят е труден, но славен. И трябва да го извърви. Каквото и да значи това. Да се приближи към Бога, да се изповяда, да се изцери. Бог да ви благослови за дело. Амин. Да се изправим и да завършим. Благодарим и ти, Господи, че беше между нас. Ние те молиме да погледнеш на тежко болните, да се смириш, да ги помилваш, да ги цариш и да ги спасиш. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата на Господ Исус Христос в град София, в България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи, другата събота, Господна трапеза.